Мисля, че снимаме, да. Здравейте хора, аз съм Dark Shadow. Това ще бъде първият клип от моя канал. Надявам се да ви хареса. Много се радвам, че започнах поредица да снимам. Дълго очаквано нещо от много време. Най-накрая намерих приложението AirShow се казва, с което може да снимам на телефона си. Добре, днес в този клип ще покажа, ще направим ревю на моя клан. В Clash of Clans. Той се казва България с главни латински букви. Всички букви са главни. И нека да влезем. Ще ви покажа и моята база, естествено. Какъв вид има тя. Да, хора. Аз съм Town Hall 7 левел. Нямам Strength Potion, нито дракони, защото апдейтна ми се преди 2 дни. Сега ще ви покажа точно как стоят нещата. Имам хилъри. Като макс на... Последният ми герой, който съм включил е хилъра, който взема Housing Space 14. Да, ето сега. Аре, зареждай по-бързо, бе. Надявам се да не лаги, защото на мен не ми лаги. Да. Зареждай. 15 часа по-късно. Човек. Той вече ма нерви. Добре, най-накрая заредихме. Да, ето. Аз съм Town Hall 7 левел. Ето вижте. Ултрата е най-добрият ми приятел. Той е Town Hall 7 левел, но има миньоните и Strength Potion-ката, която се направи днеска. А миньоните преди онзи ден, мисля. Да. Той е по-развит от мен, защото Town Hall се апдейтна по-бързо от мене. Аз по-късно си го отпуснах. Но и на мен не ми пука. Сега ще се развивам, ще го надмина. И така. Това е най-добрият приятел, казва се Христо. Много се уважаваме едва на един друг. Да, хора, сега ще покажа ревюто. Сега ще направя ревюто, което обещах. Значи, Роман, първия в клана по купи, 2825 купи. Troops Donated, 1752. Troops Received, 440. Алекс, лидерката Александра, която имаше повече купи от него, но той просто повече атакваше. Тя е... Вижте, тя е Max Level Town Hall. Тя е 1274 Troops Donated, 298 Troops Received. Да, сега ще виситнем Роман, за да ви покажа, но ще го направим по-бързо, защото не може да бъде толкова дълъг клипа, няма да скача бързо. Ето, той е почти унищожен, но е доста добър. Това видео ще се разпространи доста, да знаете. Да, ето, вижте. И така, сега втория в клана, Александра, лидерката. Тя е много развита. Вижте, тя е Max Level Town Hall, Max Level Archer, Max Level Барбари, търанана. И ето, вижте, само една полшенка не е отключила, иначе всички герои ги има. Виситвам я. Вижте, тя не е унищожена, има Eagle артилерии. И общо това е базата. Вижте, не е толкова силна. Силна е доста, искам да кажа. Но не е от най-силните. За този левел Town Hall. Има някой да победи ми. Добре, не искам да обиждам никой. 7 левел дефенсове и други такива глезоти. Нека да преминем на третия в клана, който е Ники. Той вече май не играе. Трузнете Troops Received. Той не играе от много време да си игра май. Ама бил доста развит, вижте. 2610 купи. Него няма да го виситам, защото той горкия вече не играе. Малко пуст. Вижте. 9 лева Town Hall. Не е толкова развит. Аз мога да се развия. Колко него. Александър, той играе. Ето, Donatewall, Receival. Ето го него, 9 лева Town Hall. Стефан, 84 левел. И той е много силен. Има пеките, много добре. Просто всички в клана са стабилни. Келер Блу.
Donatewall, Receivable, пак 9 лева танхол, има пеки, има 3 трупа от Дарк бараките, Атина, много добър той, просто 10 лева танхол, мачка ги от всякъде, да ви кажа аз честно. Само дете няма 2 полшанки, няма другите, тия няма, има само той Barbarian King, няма Archer, Archer Queen, няма и Grand Warden. 8-я в клана Blaze Creed. Вие може да го познавате, той снима клипове в YouTube. Най-често сниманите му клипове са на Minecraft. Не е правил ревю на клана ни, но е много развит този човек. Има всички неща за танхол 7 лева. Той май трябва вече да събира да си го апдейтва на 8. Добре. И 9 в клана, аз ето профилвам се. 3 лева полшенка, си така вижна. Добре. Но общо взето аз не съм много развит хора, но бивам. Натито малко по-развит от мене и от най-добрия приятел. Ето и 11-я в клана, ултрата. Най-добрият приятел. Христо се казва, аз ви казах. Мисля. Има отключва хилари, има миньони и има и Strength Potion, като Макс от полшанките. Александър, 33 левел. Ето общо взето какво е с него. Само е Receivable, не е Donatewall. Вижте мене, аз съм Donatewall няколко пъти. Не съм много Donatewall, ама все пак има нещо донейтното. Аз съм получил 517, откакто съм в клана. Пък той е кратко време. Вики Пф е някакъв такъв 7 лева танхол, пак е горе-долу развит. Има дракони за Макс като трупове от обикновените бараки, има миньони, има и Strength Potion. Много добре, да ви кажа честно, мен ми задоволява нещата и там, каквото претенциите. Да, ето вижте, окей, БГ. Окей, БГ, той не е чак толкова развит. 24 левел. Ето, ТР 99. И той не е развит, да ви кажа честно аз. Не, той побива. Но, всеки си има и силните и слабите места. Цецокс. И той горе-долу развит. Има още много да се развива. Докато ме стигне. И Стевка, майката на най-добрият приятел Христо. Ето, утрата. Майката на най-добрият приятел, тя не играе вече. Но просто те понякога иззет телефона и играят на нейния. И така, да ви кажа честно. И да, хора, това беше видеото за клана ми. Следващите видеа може да бъдат не само на Clash of Clans, ами и на Minecraft. Аз имам PlayStation 4, може да снимам на него. Зависи от всякакви обстоятелства. Аз бях Dark Shadow и от мене чао хора. До другия видеоклип. Сега ще го спрем. И чао хора.